ще ви разкажа. Един много богат човек в Турция умира. И след като е починал, има едно писмо, което е оставил. И на писмото, тъй като имал 3 сина, а той е бил много богат, пише следното. Здравейте! В първото видео в моят лайфстайл канал, в което ще ви говоря малко за мотивация и в частност за това как да стана успешен и какво различава успешните хора от тези, които не са успешни. Тук ще поговорим малко и за тайм менеджмент и за едни други интересни неща, които ще разберете в последствие в процеса на видеото. Казвам се Цветан Радушев, занимавам се с онлайн търговия. Това е основният ми бизнес. В свободното си време се занимавам с това да помагам на хората, които искат да направят същия бизнес, който имам аз. Бизнесите се делят на два основни вида. Тези, които започваме от нулата, от 0 до 1 и тези, които започваме от 1 до много. Тоест ние клонираме един бизнес модел и създаваме същия. Но няма да задълбавам. Аз се опитвам да помогна на хората да вземат моят бизнес модел и да го приложат така, както им е удобно на тях, да вървят по моите стъпки, за да станат успешни. И често ме питат: ти как стана успешен? Ще ви разкажа с голямо удоволствие как и вие можете да станете успешни и какво означава успех. Първо искам да подчертая, че успех за мен означава нещо, което лично за мен е успех. За мен то може да е невероятен успех. Но за някой друг може това да означава абсолютен неуспех. Всеки има различни ценности, които са се сформирали още от най-ранна детска възраст. Зависи как са го отгледали родителите му. Ще ви дам пример. Ако родителите на едно дете са адвокати и те не успяват да изразяват емоциите си, но това дете има невероятно добро усещане към изкуството и в частност към рисуването. И то много иска да започне да рисува и започва и рисува и е щастливо от това, но родителите му са адвокати. Те са хора, които са практични, хора, които в такава ситуация ще кажат на детето си: мило, с това няма да изкараш пари, а всички знаем, че ако нямаш пари, когато пораснеш, в крайна сметка няма да имаш щастие и затова е по-добре да се насочиш към някоя, да кажем, правото, което ние с баща ти толкова години практикуваме, ще ти даде тази финансова свобода, от която имаш нужда. И въпреки, че детето има заложби, въпреки, че детето иска да рисува, още от ранна възраст в неговото съзнание се запечатва, влиза в зародиш това, че за да има щастие, трябва да прави това, което трябва да прави, за да изкара пари. И когато това дете порасне, за него да изкарва пари ще е насаден от родителите му успех. Но то няма да е щастливо. И един ден, когато завърши право, ще започне да се чувства ужасно, защото ще осъзнае, че това не е неговата професия и това е нещото, което всъщност то не иска. И когато някой го пита: ами ти защо в крайна сметка учи право, а пък сега не искаш да го работиш, и вече порасналото дете, което ще бъде в разгара на силите си, да кажем на 25 години, ще трябва да каже: ами и аз не знам, едно време мисля, че щях да рисувам, обаче не знам какво стана, май не бях много добър в това. Защо ви ги говоря тези неща? Защото успеха се постига тогава и само тогава, когато ние самите имаме желанието да направим нещо. И когато това желание е чисто в нас. Никой друг не ни е насъдил това желание. Не е от родителите ни, не е по наследство, не е от комшията, не е от жена ни, а самите ние искаме да имаме резултат в това. Тогава имаме успех. За едни хора успеха може да е да имат дете. Една жена, която иска да стане майка, но има проблеми с забременяването, за нея е успех, когато има дете. За някои хора да имат семейство е най-големият успех в света. На тях не им е липсвало финанси, те не са материални, не са меркантилни и за тях може най-големият успех да бъде това, че имат семейство. За други, които цял живот се борят да създадат успешен бизнес, успеха може да е да създадат този успешен бизнес и да го оставят на своето поколение. Затова всеки има различно разбиране за успех. След като вече ние знаем какво точно искаме,
След като ние знаем как да направим себе си щастливи и как ние, когато направим определени неща, ще се чувстваме успешни, тогава е ред да започнем да работим по въпроса. Лично според мен, всеки може да бъде успешен във всяко едно начинание. Но все пак трябва да осъзнава от каква позиция тръгва. Ако аз съм на 33 години в момента и искам да стана балетист, шанса да стана дори посредствен балетист е 0. Защото вече съм на възраст, на която не мога да стана балетист. Или поне няма да стана добър балетист. И тук, преди да се запитате защо ви ги казвам тези неща, именно заради това, че вие, за да сте доволни и успешни, трябва все пак да осъзнавате какъв е вашия потенциал. Ако имате потенциала да станете балетист, то той е до 4-5 годишна възраст. И всички знаем, че това умение от по-късно не може да се натрупа. И сега, ключа към палатката. Знаете какво искате, установили сте къде се намирате и трябва да го постигнете. Как се постига успеха? Формулата е много проста. Решавате, че искате, да кажем, да се занимавате с бизнес. Решавате какъв ще е този бизнес. И започвате да работите по въпроса, за да натрупате нужните умения, за да можете да изградите вашия бизнес такъв, какъвто го желаете. Кога ще постигнете успех? Няма да е бързо. Няма да е лесно. Няма да постигнете успеха от днес за утре. Защото трябва да мине изключително много време, в което вие да работите в тази посока, за да започнете да получавате резултат. И ако сега застанете навънка и започнете да разказвате: аз съм брокер, 0% от хората, които ви познават, ще знаят, че вие сте брокер. И дори да искате да станете успешен брокер, ще ви отнеме няколко години, докато всичките ви познати и приятели станат на ниво, на което да се сещат, когато чуят брокер, вие можете да сте техния човек. Когато те тръгнат да търсят имот, да се сещат за вас и да ви звънят. Когато това стане, а този процес е дълъг, тогава вие можете да кажете: да, аз съм успешен в тази сфера, защото вече има хора, които свързват покупката или продажбата на имот с моето име. Това е един малък пример за успех, малката крачка. Но този процес, за да се случи, трябва да викате доста дълго време в посоката: аз съм брокер, аз мога да продам, аз мога да купя, аз мога да ви помогна да намерите вашият мечтан дом или да се отървете от вашия нежелан дом. И тогава, само тогава, когато мине известно време, може би година, може би 2, може би 3, хората ще започнат да ви асоциират с недвижими имоти и ще почнат да ви търсят, когато имат нужда от съвет, от съдействие, от продажба, от покупка. Много е важно, когато знаем какъв искаме да е крайният резултат, когато знаем какво искаме да станем, да не се отказваме, докато нещата не се получат. Именно там се провалят повечето. За да е успешен един човек, трябва да натиска в една и съща посока достатъчно време. За съжаление, това достатъчно време е различно при всички хора. Скоростта, с която бягаме, скоростта, с която вървим, скоростта, с която учим, годините, на които се намираме, те са различни при всеки един. И ние трябва да хванем една посока, действайки и всеки ден поглеждайки къде сме днес, какво можем да подобрим и къде искаме да сме утре. И най-важното, това, което всеки един пропуска, е да се наслаждаваме на стъпките. Да можем да оценим всяка благинка, която получаваме по пътя нагоре. Защото пътя е труден, стръмен и бавен. А нашето съзнание винаги е насочено в следната посока. Когато ние си купим нова кола, сядаме, фащаме я и си казваме: мале, колко е яка. И много често в момента, в който мине някой друг с по-хубава кола, и ние си казваме: ех, да имах такава. Трябва да не забравяме, че ние трябва да оценяваме това, което имаме, за да можем да получаваме в бъдеще нещата, които искаме, и трябва да знаем, че ние рано или късно ще спрем да се развиваме, рано или късно ние ще се отидем от този свят, материалното ще остане тук, нищо няма да си вземем. Има една много интересна история и после ще продължа, ще ви разкажа. Един много богат човек в Турция умира. И
след като е починал, има едно писмо, което е оставил. И на писмото, тъй като имал 3 сина, а той е бил много богат, пише следното. Моето последно желание е, когато ме погребвате, да ме погребете с любимите ми чорапи. И след като ме погребете, да отворите и второто пликче вътре в това писмо, втората част, и да прочетете какво пише там. И синовете му съответно са отишли, помолили са защото обичая там е да ги погребват голи. Помолили са, обаче Божията е казал, не, това е много голям грях. Няма как да стане това нещо, момчета, Бог ще е както трябва да бъде. И след като го погребали, отварят втората част от плика и на него пишало: видяхте ли, момчета, с едни чорапи не можахте да ме изпратите. Така че имайте в предвид, че и за вас от това материалното няма да остане нищо, когато си отивате. Гледайте да живеете живота си така, че когато си отидете, всички да са щастливи. Всички да са доволни и вие да сте доволни от това, което сте постигнали. Защо ви ги казвам тези неща? Защото често, купувайки колата, вместо да се насладим на нея, ние започваме да гледаме каква кола нямаме. И това ни вкарва в едно бъдещо разсъждение, в едни мечти, а живота е само тук и само сега. Именно това пречи на повечето хора да са успешни, защото те никога не се чувстват добре в кожата си, в нещата, които правят, винаги са недоволни и винаги гледат какво нямат, а не какво са постигнали. А успеха е точно това. Всяка малка стъпчица, една след друга, натрупана в дългосрочен план, води до количествените изменения, които накрая ние наричаме успех. Тоест няма как да имаш деца без да срещиш жена, без да заживееш с нея, без да се обичате и без да изчакате тези деца да се родят. Абсолютно по същата причина и хората нямат успех, защото те не работят в една и съща посока постоянно. Виждам безброй множество хора, които започват 5 месеца са брокери на недвижими имоти, обаче преди да започнат да виждат резултат, махат се от това, стават в някаква мултилевел маркетинг компания консултанти. Минават 5 месеца, нямат резултат, съответно не могат да изчакат новия резултат да дойде от новото начинание. Връщат се обратно по пътя, искат да направят, много искат да направят нещо и си казват, аз ще стана, например, онлайн търговец. След още 5 месеца връщат се от онлайн търговията и казват, ми то не стана, аз сега ще правя застраховки. В един момент, когато се сетим за един такъв човек, аз съм сигурен, че всеки един от вас познава поне по един такъв, когато се сетим за един такъв човек, ние за какво се сещаме? За брокера, за човека, който дава застраховки, или за този, който продава имоти, за този, който продава продукти за здраве, или за този, който е онлайн търговец. Тоест ние не можем да го асоциираме с нито едно от нещата. Ако ние не можем да асоциираме него с нито едно от нещата, то той не е никой. Защото не е дал достатъчно време, за да стане някой. Именно това различава успешните от неуспешните хора. Успешните имат фокус върху едно нещо. Или върху няколко неща, които са в сходен диапазон, в сходна сфера. Да кажем онлайн търговия, онлайн сервиси, онлайн обслужване, онлайн доставки, онлайн поръчки, онлайн услуги, онлайн, само онлайн. Нямат нужда от 500 неща. И нали, как ще се почувствате, аз съм софтуерен инженер, занимавам се с онлайн търговия и ако отидете да ви оперирате, се появя с една престилка. Естествено, че ще избягате. И аз да ви кажа, аз миналия месец ще ги скарах тук един курс и сега, примерно, ще ви зашия. Няма как да стане. Нали? Тоест, асоциирайки един човек с една длъжност, оттам нататък той остава постоянно в тая длъжност. Това, мисля, че е много важно. И последното, което е много важно, е менаджирането на нашето време. Когато един човек иска да бъде успешен, той трябва да има време да седне, да анализира и след като анализира, да види на къде върви, да види какъв е следващият му ход. Трябва всеки път да се адаптира спрямо нещата. И тук вече влизаме в малко по-дълбоките води. Аз използвам KeyPass. KeyPass е едно приложение на Google, в което можете да си слагате задачите. На него си записвам всички задачи, които имам, стъпка по стъпка, вървя и ги чеквам. Подреждам ги по приоритет. Нещата, които са по-важни, ги слагам отгоре. Ако излезе нещо още по-важно, го слагам най-отгоре. Ако докато работя, съм преценил, че нещо от нещата, които съм записал в този KeyPass не е достатъчно важно, го изтривам. Или го слагам в списъка, в който не е достатъчно приоритетен, като ангажимент. Имам си 3 списъка,
висок, среден и нисък приоритет и го местя според това къде той трябва да бъде. Когато ние запишем нещо, нашата идея, нашата задача, тогава мозъка работи по друг начин и той започва да работи в посока да я реализира. И тогава успешните хора стават успешни. Когато ние поемем отговорност за нещо, обаче изобщо след 5 минути вече сме забравили, че поемаме отговорност, тогава нещата не са окей. Именно за това ви съветвам да направите така в живота си, че да не казвате неща, които няма да изпълните. И да не правите неща, които не желаете. И да не ставате футболна топка на хорското мнение. Да не почвате наляво, надясно, постоянно някой да ви подрътва на някъде и вие постоянно да работите в посоката, някой ви звънва, отивате да му помагате, после ви звънва друг, помагате на него и накрая излизате в едно положение, в което няма кой да помогне на вас. Ще станете успешни тогава и само тогава, когато започнете, след като разберете какви са вашите интереси, да следвате само единствено вашите интереси. Всичко останало да бъде на заден план. Ако се налага, можете да обичате вашите и да ги чувате един път седмицата. Това не ви пречи да ги обичате. Ако вашият човек, който ви е партньор в живота, ви разбере, той също ще види вашата мисия и ще ви подкрепи. Ако не ви разбере, ще имате постоянни дразги, то това няма да стане. Нали, това е. И най-важното, не трябва да слушате кой какво ви казва. Защото много често хора, които нямат никаква представа от това, което искате да направите, ще ви казват, това няма да стане. Именно тези хора обикновено пречат най-много на хората, които искат да станат успешни, да развият нещата, които са решили да развият и да постигнат добри резултати в начинанието, което стартират. Надявам се това видео да ви е било успешно. Ако това е така, ударете един палец нагоре, за да ме подкрепите или напишете коментар в описанието. Благодаря ви и до скоро!